На 21 ноември Православната църква празнува един от 12-те велики празника – Въведение Богородично. На същата дата е и денят на християнското семейство. В деня на празника въвеждане на Пресвета Богородица в храма се почитат както благочестивите родители на Дева Мария, Йоаким и Анна, които я въвеждат на 3 годишна възраст в храма, така и изпълнението на обета им да посветят Мария на Бог. На този ден Йоаким и Анна събрали своите роднини и приятели и тръгнали с девата към храма. Когато стигнали там, първосвещениците и служителите ги посрещнали с пеене на свещени химни. Дева Мария била поставена на първото стъпало пред храмовия вход и за почуда на всички присъстващи, неподдържана от никого, тя се изкачила свободно по 15-те стъпала и се спряла на най-горното. Първосвещеник Захария въвел пречистата дева в Светая Светих, където влизал веднъж в годината само първосвещеникът. Праведните родители принесли дарове и жертви на Бога и след това, като получили благословение от свещениците, се върнали с роднините си в Назарет. Пречистият храм на Спасителя, многоценният чертог и дева, свещеното съкровище на славата Божия, днес се въвежда в Дома Господен, съпровождана от благодатта на Божествения дух. Нея възпяват ангели Божии. Тази е небесното селение. Прекрасна зора, от която изгрява слънцето на правдата. Така църквата нарича Дева Мария. Здравейте, уважаеми зрители! Днес целият брой на Да сме живи, да сме здрави ще посветим на празника Въведение Богородично. Най-ранното известие за честването на празника е от края на първи век. Прави се възпоменателно тържество и цялото християнство празнува въвеждането на Богородица в храма. С решение на Светия Синод на Българската православна църква от 1929 година празникът Въведение Богородично в България се чества и като ден на християнското семейство и на православната християнска учаща се младеж. Останете с нас! Преминаваме към фолклорната част от днешната ни среща. Според православната традиция, Въведение Богородично слага началото на коледните пости и се свързва с настъпващата зима и очакването на църковните тържества около Рождество Христово. В очакване на тези тържества,
Нека с вас, уважаеми телевизионни приятели, да чуем и първата народна песен за днес. Един от обичаите на Въведение Богородично е семейното ходене на църква. То символизира влизането на 3-годишната Мария в храма и напомня на бащи и майки за духовните им задължения към децата. Вярва се, че представени на Бога, децата ще растат благочестиво и в послушание към родителите си и чистота на нравите.
пекаве, пек да дръжи земя да се пали. Паднало се на светилия, паднало се гръмове, тресове, като грами свет да му се бои, като светка земя да освети. Нажали се, бре, Дева Мария, па на Бога преблаго говори. Ой ти, Боже, ой ти, мили Боже, мене, Боже, нищо не остана. Следва да ви разкажа как в миналото семейството са празнували Въведение Богородично. В българските традиции празникът се е чествал в ограничен кръг. Само с родителите и ония от децата им, които не са встъпили в брак. Всички те отивали заедно в храма, за да измолят за семейството си здраве и благоволение. След това в дома се събирали около семейната трапеза. Когато вечерята приключи, оставали софрата наразтребана. Вярвало се, че Богородица ще дойде през нощта, ще си хапне и ще благослови дома. Мама, родина, мама, вся наша.
деня на църковния празник Въведение Богородично, Светия Синод решава да се празнува и деня на християнското семейство и младеж. Решението се основава на факта, че християнските нравствени ценности от Светото Писание са възприети като норми за поведение и в светския живот. Отношенията в семейството често са ставали тема на народните песни. В тях се пее за майката, бащата, братята, сестрите, синовете и дъщерите, етървите, деверите, лелите, чичовците и така нататък. Точно с такава песен ще продължим сега. Народните песни са отражение на живота. Често се казва, да не бе чудо станало, не би се в песен пяло. Следващото, което предстои да чуем днес, е ето тази песен, която също отразява семейните отношения. Торнала майка, торнала със сина, със Костадина и със дощеря. Сега е време да чуем и песен с обръщение към Девера. Поредицата от песни за семейството излъчваме по случай денят на християнското семейство. Ispred.
това, което имам като задача сега, е да ви припомня ноемврийския въпрос. Ето, припомням го! Малка Коледа, къде на вечеря, вечерня, неядка? За кой голям зимен празник се отнасят тези наименования? Отговорите ви на загадката за месец ноември очакваме на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27, за да сме живи, да сме здрави, както и на телефон 062 62 34 64 или на имейла на предаването djdz@maimunga.abv.bg. Срок за отговор имате до края на ноември. Навлязохме в финалната част на днешното предаване. Затова бързам да уговоря следващата си среща с вас. Да сме живи, да сме здрави, може да гледате и на 29 ноември, когато е Андреев ден. Сега ви оставям да почетете Въведение Богородично и Деня на семейството според традициите. Сходене на църква и семейна вечеря. Довиждане, приятели! Thank you.